Репликирам ви, но ще кажа, че съм напълно съгласен с вас, но искам да обясните на преждеговорившия, че има населени места, където хората протестират срещу назначените им кметски наместници и излизат на улицата. Господин Иванов, репликата е възражение по същество. Точно така е. Господин Атанасов, нека да го каже тук през залата, защото той го пропусна в своето изказване. Да каже какви безделници има назначени за кметски наместници, където хората не ги искат и 5 минути да стоят там. 5 минути господин не ги Иванов, това те не е реплика. Те са от ГЕРБ назначени. 3 пъти правиха бунтове и стачки в Шумен. Те ви отнемат думата. 3 пъти.